Здравейте, аз съм Шерлок Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5, където ви предстоят много интересни мини-игрички. Преди да започнем обаче, не забравяйте, че ако искате още на тях, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно клиране! Срокет вълтици! Yes! Добре! Ей, тука хора, ще бъде интересно сега. Къде му сменят цвета, бе? Няма да му сменят цвета. Моето ще е розово. Човек, това тука ще боли. Айде, един замина вече. Човек, усещам как брутално ще се прецакаме. Единичката. Айде. Давай натам. Летим ли? Някой полетя обаче в грешната посока. Не. Айде и той е червен, а къде свати ли си? Ба съм аз. Айде бе, ела! Ела! Добре, влезе, браво. Оп, айде зизите сега. Мале, мале. Тук ще има много смях. Айде, и Деймара замина, и Оден замина. Абе! Той тук какво иска да ме блъска? Ох. О! Естествено, четворката. Аз съм първи в четворката, изи. Браво, браво, крадец. Така, газ до дупка и влизаме вътре, готово. Вътре съм. Ето те, лата отдаха за здраве. Не! Брат, за малко нямаше да е за много здраве, честно. Изкарам я къла. Охо, това е пична, къде полетя? Уаааа, ти оцеле ли? Не. Път на скука ръшера. Двойката, супер. Давай натам. Има много поли пред мен. Газ! Така, без никакъв проблем съм вътре. Не! Няма да умирам! Добре, няма да умираш, добре. Дадох буст и някакъв се удари в колата, но запрати стената. О, мале, останахме 14. Чакай да карам зад той, защото... Така, хайде, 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 някъде на удобно място. Йес! Идеално, брат! Бързия. Бързия на поразия. Млъкни сега, важното е, че съм вътре. Май всички ще влязат. Да. То сега не се блъскаме толкова и е по-лесно. В началото главно другите пречат. Последен да виж какво грижна катастрофа ще. Не, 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 предпочитам без карма. Че при мен е моментална. Айде! Не, човек, гледай на къде! Газ, 3, 2, 1, моля те! Спя. Ох, това беше на косъм. Мале, останахме 4-ма. Ти с буста отпрати тоя Джеф, бе. Това, ако го спечелиш, наистина те обявявам за късметлия тази вечер. Айде да видим. Не, нямам време. Нямам време. Еми... Човек! Една секунда по-рано да бях вътре! Гледай пак да не изядеш кармата. Абе, какво ми блъскаш? Към двойката. Давай натам. Включваме се! Така, без никакъв проблем. Окей. Ще има ли жертви? О, ще има, ще има, ще има. Там са завъртяли. А, не. Никой, никой. Всички отзадахме. Браво. Крадец, къде си, бе? Литнах, някой ме запрати. Давай, излизай, излизай. Не, не. Къде отиде, бе, брат? Не! Къде си, бе, човек? А, умря. Ами, с богом, крадец. Ааа, добре. Сега ми харесва... О, той е минал долу под картата. Найс. Така. Окей, вътре съм. Отново всички успяхме да влезем.
О, тия как се завъртяха само. Жив ли си? Че как, аз да не съм тебе. Запал. Айде натам, чай да се измъкна. О! Как се изтеляха. Майко! Така, вътре. Някой умря ли? Не. Те човек още в началото бърза да си включат буста, защото се притесняват и по този начин се прецакват, защото не могат да овладеят колата. Аз първо гледам да съм я овладял и да съм се насочил право напред, без има много хора. Абе, я не ме блъскай! Гът! Вите още блъснем. Няма, няма. Този ако ме беше ударил... А! Не! Газ, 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 газ! Така, вътре съм. Май, изкарах си акъла. За малко да се прецакаш като мене. А, пфф, този е обърнат. Така, блъскат се, блъскат се. Няма лошо. 13 души сме. Сега времето ще намалее драстично обаче. Хайде хора, знам, че можем. Късмет. Бъди малко с мен. Охо, двама умряха. Къде? Газ, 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 газ! Yes, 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 първи ще бъда. Изи. Ох. Умряха двама. Но три е питала. Човек, видя ли как го обърнах? Кой? Ето е така. Кула. Да. Мале, само на картата го гледам. 9 човека. Хайде. Дай ми едно. Дай ми едно. Този падна. 8. Ти каза дай ми едно, едно или две. Кас. Така. Ще съм първи. Супер. Вътре. Уууу. Отново съм в топ 3. Абе, я не ме блъскай. Трима бълъгисти, така че внимавай. Какъв е шанс пак да се падне същото? Голям. Чакай, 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 чакай. Ей, опитах се да го изблъскам назад, ама не успях. Един умря. Едно в едно. Двама сме, човек. Знаеш какво, ще се опитам да го изблъскам. Падна ли? Да не паднеш. Не. Ах, гад. Всяка четворката... Йес! Ох, мале. Дай, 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 дай! Йес! Спечели го! Мачкай! Вързия на века. Уху! Да не си ходил на църква? Не. Брат. На второ място, сега на първо. Да не казвам какво следва. Този падна ли? И за малко. Аз съм за тебе. Чудех се дали това да го блъснам. Кратлеца. А, чудил се. Да. Айде. Я да дам буст и така да обърна тия зад мен. Мале, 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 мале. Колко хора само ще умрат. Жал ми е за тях. Само тебе ли? Айде, рип. Въй, въй, въй. Тук съм сред глутница от вълци. Ими да, опа, опа. Но тече си. Три. Тройката. Така, газ. Ух, този щеше да му удари за малко. Аре, тия зад мене. Ако мога да ги обърна, не, не успях. Нищо. Крадец. Колко си лош. Някой ще умре ли? Не. Добре, браво. Този как се заби точно 180 на мене? Абе, я не ме блъскай. Айде, Димо. Ти. Човек, мен ме е страх друг да не ме прецака. Аз сам трудно ще се прецакам. Аз цакам другите и умирам. Еми, карма. Тук аз обичам да ги блъскам. Опа. Четири. Четворка. Газ! Така, окей, ще стигна без абсолютно никакъв проблем. Аз изпратих нутрито с моя буст назаде. Ай. Май само тя ще умре. Не, влезе, браво. За малко, човек! Да не успееш? Не, не, тя да не успее, аз бях първи. Очевидно, че с розовото ми върви. Трябва по-често да игра с този цвят. Ей! Четири. Пак ли бе? Газ! Така...
Добре, че се блъскат, че да умират. Така, 13 души. Ух, мале. Никой не умря. Нутри, как ме удари. Внимавай. Ава. Така, а, лад пак 4, брат. Стига, бе, три пъти подред 4. Познай защо няма да го спея. Защото се удари. Ти можеш и да ме удари. Не, това не го печелиш, това не го печелиш. Айде да видим. Този мод единствено с тези коли ми харесва. Айде, дай. Йес! Тупо, виж как ти вързаве, брат. Имам усет, шесто чувство. Бум! Ау, да! 4 човека! Брато, осъзнаваш ли, че съм на път да го спечеля отново? Чай да не казвам голяма дума, да чукнем на дърво. Чакай да чукнем на дърво, ей така. Вайпаре! Гад! Миризлива! Изсъхнала! Сирене! То ми застана на пътя! Ооо, всички сме с една кола, окей. Ох, не, трябва да сменя цвета. Няма да. Да. Не. Прав си, розов ще трябва. Е розов. Ще е розов. Сега ако го печелиш, ще виж как ще стане любим. Е, аз съм го печелил, така че... Е, не, точно сега тая вечер. О, някакъв веднага замина. Айде още един. Не, ме завъртяха като пионка, брат. Между тази кола е много лека. А, той къде се качил? О, не. Мале човек, това как върти гуми в началото. Не! Умря ли? Добре. Ох, човек, моля ти се, не бъдете толкова лоши като преди. Не ме шибайте. О, човек, тази кола колко лесно се мушка отдолу. Просто... Да бе, тя е като килимче. Тя е като тук, що на остерен нож по-скоро, не като килимче. Ах. Така, а така, давайте, за да съм най-отзад. Мали, газ. А така, чудесно. Дима. А този се е качил горе и предполагам сега ще умре. Тук стават много тежки катастрофи. Завъртяха ме. Айде, Димо, бутнах Димо. Така. Карайте ме хора! Брат! Не знам! Ще отмъстя за теб. Ще дам всичко от себе си, за да спечеля. Крадец за теб го правя. Помни ми думите. Аз съм без дума. Ох, маля, ма това нещо се върти. А, ти лесно. Мутри, здравей. Газ. Този се обърнал. Дай си предната в земята и гъмна. Ох, брат! Чакай, че... Потегли. Този май ще умре. Давай, да сега лесно. Абе, още не е чак толкова. 10 човека. Добре. Искам тези да минат пред мен. Хайде минете, бе. Те се блъскат, гадовете! О, четирима са риб, да знаеш. Така, този ще се опита да ме блъсне, сега аз дам газ. Е. Брат, вземат ми буста, което не ми харесва! Газ. Добре, зад тях съм вече. Страхотно. А, има един зелен. Мини, бе, мини. А така. Давайте. Ох, идеално. Само да не ме прецакат. Ох, това беше накосан. Тези умират. Чудесно! 6 човека останахме. Вече по-малко. Само 3-ма. 4-ма, бе. 4-ма. Не можеш да броиш. Не! Брат, защо? Къде блееш, бе? Набери! Оцеля. Накосам! Брат, помислих, че ще умра. Васил излека. Еми, да, брат, какво да направя? Тук извадих късмет.
Но то трябва и малко късмет, че нали знаеш, няма как иначе. Единствената ти конкуренция е такси. Ох, това такси гадно. Ох, значи... Мале... Или не си стъсал в отгуми? Не съм. Да. То затова и ми е толкова трудно в началото. Аааа, завива ми се свят! Мале, ще тях да изхвърча за малко без диска. Айде де, някой няма ли да се провали? Най-обичам да ми подаряват победите. Не, не е интересно така всъщност. Трябва да си ги изработя. Wave 10, колко трябва да дигаш? Не знам брат, доста трябва да вдигна. О! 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 Мачкай! Мачкай! Удри! Казах ти! За тебе, крадец! Абе хора, днес аз ли играх? Въй, колко добре се справих. Надявам се епизодчо да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да пръсите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!